Рефлуксът е част от физиологичните несъвършенства на храносмилателната система на кърмачето. Дължи се на една анатомична особеност на корема на храносмилателния тракт на детенцето, който включва един по-малък ъгъл между стомаха и хранопровода, както и незрялост на сфинктера. Това прави по-лесно връщането на храна от стомаха нагоре обратно към хранопровода и излизането под формата на рефлукс. Много е важно, за да се притесняваме за рефлукса или не, трябва да уточним количеството на върнатото мляко след всяко хранене. По принцип, 1-2 супени лъжици се счита за нормално. Над 3 супени лъжици, обикновено това са около 40 мл адаптирано мляко или кърма, се нуждаят от допълнителна консултация с лекар. Имайте предвид, че течността, която се връща при хранене, разположена върху дрехата на детето, може да направи много голямо петно, а в действителност да не е чак толкова голямо като количество. Така че направете експеримент да излеете 1-2 супени лъжици мляко върху пелената на детето, за да разберете как изглежда едно такова петно. Ако детето надава на тегло и се развива нормално, обикновено няма място за притеснение. Алармиращи белези са обилното повръщане на фонтан веднага след нахранване, както и изоставане в надаването на тегло. Нещо, което можем да направим за детето в този период, за да го облегчим, е да храним детенцето по-често, с по-малко количество. Веднага след хранене да го изправим в изправена позиция, за да помогнем с гравитацията, за да задържим млякото в стомаха и да го задържим в тази поза доста продължително време, поне 30 минути. Също сънят в антирефлуксна поза, т.е. наклона около 30 градуса на тялото, помага отново по гравитационен принцип, просто да не се връща млякото обратно към хранопровода. Разбира се, при тежки форми на рефлукс може да включим специализирани млека, които се базират на принципа, че са просто по-сгъстени и по-трудно се връщат обратно към хранопровода. Както и към някои млека могат да се добавят допълнително сгъстители, които пак да постигнат същия ефект. Разбира се, има и сиропи срещу рефлукс, които се дават след всяко хранене и създават една чисто механична бариера между хранопровода и стомаха и пречат на връщането на мляко през сфинктера. Не забравяйте, наличието на рефлукс не е причина за спиране на кърменето или пък честата безразборна смяна на адаптирани млека. Това е нормален период в развитието на детето, ще отмине с времето и с развитието на храносмилателната му система.